След един пропуснат сезон за Дунев Рейсинг, ето ни отново на пистата, на писта Дракон, на днешната първа така официална тренировка за отбора. Изключително съм доволен и щастлив от факта, че отбора на Дунев Рейсинг може да се завърне и предполагам ще се завърне по най-типичния за отбора начин с гръм и трясък. Бих искал да ви представя нашите пилоти за този сезон. Калин Бенчев, който и през 2012 година защитава името на Дунев Рейсинг отбора, шампион за група Хикс, която вече не съществува. И ново попълнение в отбора Емо Николков, един така доста перспективен пилот, който също ще защитава отбора на Дунев Рейсинг и всички рекламодатели на отбора. Машините, които подготвяме за 2014 година, са познатото Mitsubishi Evo 9, което ще претърпи доста промени от вида, в който всички са свикнали да го виждат. И в отбора ще ми партнират още два автомобила Subaru Impreza VRX, които ще са подготвени по изискванията за група E. Радостното за отбора на Дунев Рейсинг е, че през настоящата година имаме договор с най-голямата медия в България, както и договор с външен инвеститор, който има интерес, ще подкрепя отбора на Дунев Рейсинг в националния шампионат на писта. Концепцията на отбора е да участва в всички пистови състезания от националния шампионат с 3 автомобила от най-високия клас E-Max. Целите на отбора са да спечелим абсолютно всички състезания и максимален брой подиуми за останалите участници в отбора. Първия трак дей за годината като официален тест на отбора на Дунев Рейсинг за мен мина повече от успешно. На първо място успяхме да натрупаме голям брой обиколки с постоянни времена, което бяха задачите, които бях поставил и на моите съотборници. Следващото много важно нещо е, че машините останаха в тяхната цялост, тъй като имаше доста инциденти по време на трасето. Така че подготовката тече в нормален ритъм, няма изненади. Надявам се още в първото състезание по време на писта Серес отбора на Дунев Рейсинг да разкрие пълния си потенциал и да покажем, че останалите отбори и пилоти просто трябва да се съобразяват с нас. За сезон 2014 сме подготвили два автомобила, всъщност автомобил, който виждате точно зад нас. Subaru Impreza, което може би ще участва в част от състезанията от кръга по Рали Спринт от тази година. Очакваме първото състезание да е на Рали Спринт Самоков. Много съм доволен от тестовете днес. Доволен съм от отбора, както спомена Румен. На първо място изключително много се радвам, че Румен се завръща отново на терена и ще може да радва публиката, както и нас. Тъй като не е тайна за всички, че аз съм един от най-големите му фенове от много години насам. Румен каза ново попълнение. Предполагам, че Емо Николков, зрителите на Hobby TV и на Racing Extreme го познават от състезанието по планинско от миналия сезон. Тази година ще се включи с нов автомобил, абсолютно копия на нашия. И се надяваме да покаже пълния си потенциал, тъй като направихме добра зимна подготовка за този сезон. И аз лично, скромния ми опит, който имам на пистата, съм изключително доволен от неговите умения и това, което показваме. Желая успех на отбора в сезон 2014. Както каза Румен, надявам се първите 3 места винаги да са за Дунев Рейсинг. Тази година ще се борим и не само за индивидуално класиране, напротив, ще се опитаме да изкараме отбора на първо място. И за нас няма да има значение кой е на първо, кой е на второ, кой е на трето място. Се надяваме винаги първите 3 места да бъдат окупирани от нашия отбор. Здравейте, казвам се Емил Николков и съм най-новото попълнение в отбора на Дунев Рейсинг, за което съм изключително благодарен, че ме приеха в може би най-перспективния отбор за този сезон. Смятам, че стандартите, които си е поставил Дунев Рейсинг Team, отговарят изцяло на моите цели и затова смятам, че ще постигнем много високи резултати през този сезон. Пожелавам на целия отбор, който вече може би наброява 40 и 50 души, изключително добър сезон и
най-високи резултати през сезон 2014. За първи път в ефира на Racing Extreme даваме думата и на механиците. Здравейте, казвам се Валентин Стоичков, механик съм в Дунев Racing. Поддържам автомобилите с марка Subaru в Дунев Racing. За разлика от миналите години, тази година подготвяме 3 автомобила, освен нашият. Подготвяме този, който е зад нас, за рали спринт. Автомобилът ни ще претърпи максимални промени от към страна на визия, от към страна на килограми, от към страна на техническо състояние. Автомобилът ще бъде абсолютно променен за новия сезон 2014, както по принцип ще се постараем така да поддържаме автомобила на новия пилот в Дунев Racing Емо Николков. С автомобилът, който участвахме през 2012 година и спечелихме шампионската титла в клас X4. За новият сезон през 2014 ще бъде изцяло променен, като за тази цел ние ще наблегнем на мощността, за да сме по-конкурентно способни. Ще наблегнем на килограмите, ще наблегнем също така на визията и на техническите му характеристики да бъдат доста по-подобрени. До мен са моите колеги Радостин Минов, той по принцип ми помага в техническата поддръжка на автомобилът. От дясната страна е Иван Панчев. Той отговаря за комуникациите в отбора. През новият сезон 2014 искам да пожелая на целия ни отбор много успехи, много титли, спорна работа на всички механици и успех на нашите пилоти. Според предварителния спортен календар се очаква през 2014 година да се проведат 6 кръга по затворен маршрут. Първият от тях ще бъде през месец март на автомобилната писта до гръцкия град Серес. Останалите места за провеждане също са доста добре познати на феновете на спорта. Писта Долна Митрополия, писта Дракон и трасета в градовете Велико Търново, Русе и Бургас. Нека да си припомним какво се случи в обединената група Макси, където се състезаваха най-мощните автомобили през 2013 година.